Здравейте! Казвам се Вячеслав Казаков и съм треньор по фигурно парзаляне в град Варна. Днес ще ви запознаем с избора на кънки по фигурно парзаляне, какво трябва да се гледа при избора на кънки и обувки. Обувките, като правило за начинаещи, трябва да се гледа тяхната характеристика. Те обикновено се правят от кожа. Също така има обувки, които с кожена подметка или с пластмасова. Разбира се, кожената е по-хубава, тъй като амортизира много по-добре, по-мека е. Пластмасовата има своите предимства, тъй като тя е по-лека. Когато правим избора за обувките, за начинаещи особено, хубаво да се има в предвид, че крачето на детето още не е свикнало и трябва да се избира по-мека обувка, за да не се наранява стъпалото и крачето на детето. Когато детето свикне, може да му се избират полупрофесионални обувки, които са малко по-твърди, за да може вече крачето плътно да ляга вътре. Тъй като се изпълняват по-сложни елементи, да може по-стабилно вътре да седи в самата обувка. Така, другото нещо. Кънките. Знаеме, че има кънки за фигурно и кънки за хокей. С какво се отличават двата вида? Кънките за фигурно парзаляне по-широки и по-дълги, което позволява да се правят по-сложни елементи, като скокове и пируети. Също има наличие на зъбци, което няма при хокейните кънки. Зъбците също служат за изпълнението на някои елементи в фигурно парзаляне, които улесняват изпълнението на някои елементи в фигурно парзаляне. След което обръщаме внимание на фирмата, която ги произвежда. Значи кънките и обувките произвеждат се от различни фирми. Разбира се, търсиме съотношение цена-качество. Но, както винаги, в повечето случаи не винаги по-скъпо също е толкова качествено. Затова спираме на някакъв компромисен вариант, да не е много скъпо, но пък и да не е много ефтино, или тъй като ефтината стока обикновено не отговаря на изискванията, а от това нещо зависи, нали, здравето на детето. Идвайте при нас и ние ще ви научим да се парзаляте красиво. Довиждане!